човек да не прекалява, но и пък да не се оттегля за прекалено дълго време. Но аз съм си такава, обичам предизвикателството на волята, обичам да предизвиквам себе си, обичам да излизам от зоната си на комфорт, обичам да видя докъде мога да стигна, обичам да предизвиквам психиката си, физиката си. Някога правя доста нечовешки неща, доста нечовешки предизвикателства, които за повечето хора са табу, затова няма да ги споменавам, защото ще ме помислите за луда. На моменти, да ви кажа, се чувствах много добре, защото, не знам, почти не влизах в социалните мрежи, бях някакси по-спокойна, нямаше го това напрежение, кога трябва да си кача видеото, дали трябва да го кача, ама тази снимка подходяща ли е, дали да я кача, дали да не я кача. Просто цялото това време го делих на себе си. Общо взето си починах. Добре ми се отрази тази изолация. Сега съм се заредила с нови сили, ентусиазирана съм, мотивирана съм да ви давам още по-полезна информация, да правя още по-готини видеа, да бъда себе си, да бъда свежа. Както виждате, махнах екстеншените. Ето мене, истинска и натурална. Който ме харесва, който не ме харесва, не ме интересува. Ще бъда себе си, ще бъда истинска и ще правя това, което на мен ми харесва и това, което душата ми обича.